дами и господа, тигри и антилопи. За нас е чест и привилегия да сме тук на Elevator Music Festival в София Лайф Клуб Слънчева система. Благодарим на Ради, най-готиният човек, заради който звучи така готино тук, Пепи, който е The Chief Executive, The CEO of Sofia Life Club, Евала, респект и целият екип, както и Боби, my man, the best. На всички организатори, като Бъни, Дицата, Калина и целият екип от готини хора. И най-вече благодарим ви на вас, че вие сте тук тази вечер, скъпи приятели и хора от София, The Capital. А защо сме Ламигра? Защото всеки е ходил насам натам и е видял тези онези, и когато мексиканците бягат към границата долу да влизат в Америка, казват Ламигра is coming, Ламигра, Ламигра! Имиграционната полиция, и ние оттам. Не че има нещо смешно в имиграционната полиция, но Страцемир Павлов, той е бил диригент на Gospel Хор в Arkansas или Арканзас. В този ред на мисли ние сега ще уважим корените на джаза, Нью Орлинс и Евала, на всички, които бяха преди нас тук да дадат на свинга, на това красиво нещо наречено чувство за свинг, бейби. Thank you.
Много благодарим. Хале, хале! Ево, а?